Здравейте, първо до мен е Илия Василев, играч на ВВТ. Здравей, първо да ти кажа. И тежка загуба. Как си обясняваш загубата на шоу? Ами най-често не се събираме. Обяснявам се с това, че са малко хора. Просто исках да разели пеката на шоу. Днес тук бяхте 5 човека. Изненада ли тази къса скаменка? Не, аз знаех, че сме 5 човека, още е преди матч. Матч също бяха 5 човека. Добре. Просто не може да се събираме. Да. За вас това беше последен матч за сезона, така ли? Така ли? Доволни ли сте от представянето си от сезона на НАП като цяло? Ами този сезон беше доста по-добър от миналия. Залата беше по-добра, установката беше по-хубава, беше по-чефена. Вие като отбор, може би като цяло доволни ли сте все пак? Да, отборът е чудесен. Спортен отбор сме, НАП са чудесен екип, а да стъпват на възможност да играем. Да, и като последния въпрос бих ти задал, върху какво ще работите те за следващия сезон и върху какво може би за купата ще участвате ли? За купата още не сме коментирали дали ще участваме като отбор, може би ще се включим, но още не е сигурно. За следващия сезон определено трябва да работим повече на този екип. Благодаря ти. Успех ви желая на теб и на твоя отбор. Благодаря.